Здравейте в новия ми клип! Както казах, здравейте в новия ми клип! Сега ще ви покажа как да се направим наклейката отстрани джобче. От плата, ако нямаме, от кърпички. Изпразнил го и те. Значи, сега ще ви покажа. Момент. Така, го моето кърпички. Сега ще го срежем, само да взема ножичката. Кълцаме го. Така. Сега ще да го срежем. Ще срежем това деца лепка. Ще ни трябва. Готово. И той деца лепка съм го отстранила. И там, дето не лепка, ще го отрежа. Така, готово. Ето го. И това сега лекичко ще го залепим малко. И ето така стана. Ето го. И това така. Ще го разтворим и ще го залепим. Сега ще го отлепим, но ето тук ще го зашим. Ето. Направете си го много, защото доста ще ни трябва. Сега го спрете на пауза, докато не го зашиете. Имам предвид това малкото. Тук, дето. Спрете го на пауза. Ето аз го заших, остана само да го вържа. Ножица, за да го кръцна. Ето и не мога. Така. Сега имам да връзвам на две места. Спрете го на пауза, докато го върши. Добре, ето вързал го, после той ще го слагаме така. Ето вързахме го и тук. И сега тук. Първо вижте докъде трябва да вие. И после се го разтваряме. Той. Слагаме. И гледаме дали таман сме го направили. Ето. Така. И там вътре слагате всичко. Сега ще го зашим. Извинете, батерията ми пада. Една крейката е по-добре от
По-добре на грейката, отколкото на якито. И сега, като го зашиете, го пуснете отново. Сега го спрете на пауза. При шиенето може само от двете страни, но можете ето така да го обиколите. И аз само от двете страни. При мен само така ще. Сега го вържете, защите другото и пак го пуснете. Ето на мене как се получи. Сега ще го вържа и ще ви кажа, ако ви се е получило, пишете долу в коментарите как ви се е получило. И ако ви е харесало, натиснете палец нагоре. Ако не, надолу. Или пишете долу в коментарите. И моля ви, абонирайте се за мен. И ако искате да ме питате някакви въпроси или да ви използвам някакви предизвикателства, напишете в коментарите. Или в другите клипове. Напишете коментар. Въпрос, предизвикателство. Сега като го вържам, ще ви покажа. Добре, умотках го тук. Аз бързо не мога да вържа. Ако вие можете, браво на вас! В предишния ми клип показвах къщата и видяхте ATPC. И много сладичка, обичкам го. Аз сяда ляга тук, той до мене, слуша и гледа. И разхвърля. И съм готова. Взех ножицата. И е готово. Закопчавам се. Слагам си коланчето и потеглям. А после, като искам нещо да взема, разкопчавам. Тук също от лепката вдигам. Добре. И така. Довиждане!